Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Сега ще ви покажа как да си направим една зелена разядка. Ще използвам магданоз, предварително съм го нарязал, листа от червено цвекло, също предварително нарязани, и блитва, известна като манголт или унгарски спанак. Изсипвам всичко това в тази купа. Разбърквам добре и после ще ви покажа с какво ще залея тези зелени листенца. Така, ето тук в тази купичка имаме смляно с кафемелачка сосамово семе от пълнозърнен сосам. Това е сока от един малък лимон. А това е вода. Така, половин чаша слагам за сега и разбърквам. Ще се получи едно хубаво сосче, което вярвам много добре ще пасне на тези зелени листенца. Ето така, рядко е готово за заливане. Сега следва хубаво объркване и дегустация. Съставките са вече разбъркани. Изпращам добри мисли на градинарите, отгледали тези зеленчуци. В случая ги познавам. И опитвам да видя какво се е получило. Вкусно. Вкусно и зелено. Надявам се тази бърза рецепта да ви е била интересна, да ви е дала някои добри идеи. Всичко най-добро и до нови срещи!